Уважаеми зрители, аз винаги съм се възхищавал на японската култура, на японските традиции, на японския начин на живот, както разбира се и на техните войни, самураите. Затова за мен е чест, че днес мои гости ще бъдат двама истински самураи. Представям ви Секигучи Комей Сенсей и Ногучи Сенсей. Коничуа. Коничуа. Огенки деска. Радвам се, че сте ми на гости. Аз също съм изключително доволен. Аз в предишния си живот съм бил самурай. И така изглеждате. Аз наистина съм голям, така да се каже, почитател на най-вече на философията на японците. И разбира се и на Бушидо. Още като ученик съм прочел всичко необходимо. И по този начин на живот съм се стремял да си организирам живота. С тази философия. Това го казвам съвсем сериозно. Това за мен е изключително, как да ви кажа, така радост, че мога да си говоря с вас. Тъй като всъщност самураите приключват края на 19 век. Със съвсем различен живот започва Япония, 20 век. Затова запазените традиции са нещо много важно. Как вие така сте самурай? Какво означава това? Самурай таркото ва? Това да бъдеш самурай? Донна круши кото ва тмо? Каквото и трудно да се случва, каквито и тежести да преживяваш. Да приемаш позитивно всичко това. Оноре о стете дита но таме. Да изхвърлиш себе си и да изпълниш най-доброто за тези, които са около теб. Това е да бъдеш самурай. Самурай означава да служа. На кого служат сега съвременните самураи? Най-вече на себе си. Това, което може да направи човек всеки за себе си. И това става и дълг към останалите, изпълнение на дълг към останалите. Жени самурай. Но има всъщност и в средновековието на Япония те ползват различни оръжия. Какво означава да си жена самурай сега? Това не е ли нарушение на традицията? Всъщност, женски войни жени е имало прекалено малко, даже не е имало. Защо? Това ще иска. Понеже жените не трябвало да се излизат навън, не трябвало да се показват. Трябвало да служат на своя съпруг и това е била традицията при жените едно време. А какво е сега да си жена самурай? Ами дори да кажем, че са самурай или войни, всъщност ние не сме истински самурай. Тада, жосеева, иро-иро? Жените най-различни неща за себе си. Реки тока. Например, това да бъдат честовни или да бъдат верни, да бъдат възпитани. Те държат меча, за да бъдат самите те здрави. И всъщност това не е упражнение, което правят, е някаква последователност към някакъв принцип. И чрез тази последователност те подобряват начина си на живота, своето здраве. Аз как мога да стана самурай? Младаш нима дови фуни самурай ни нареду дешолка. Възможно ли въобще не японец, европеец, да спазва някакви правила? Разбира се, че може да станете. Мисля, че вашата днешна позиция също е самурайска позиция. Това да бъдеш самурай е да бъдеш воин. Това самия иероглиф за ши или втората...
Втория иероглиф от войн е иероглифа, който се използва в имена на професии, като пожарникар, лекар или полицай. Те всички са войни. Също така счетоводител, някой, който изпълнява, прави правилни сметки, той също е войн. И винаги хора, които работят за справедливостта, мисля, че всички те могат да бъдат наречени войни. Ето защо в наши дни това, което вие правите като своя работа, т.е. с отговорност показвате по телевизията неща, които не е за правилно, и това е войн. Ако вие смятате себе си за войн, вие сте войн. Също така за жените войни. Жените войни, те са омамъркото дес. Те трябва да спазват своята чистота. И спазвайки чистотата си, вършат къщата работа и пазят къщата. И ето за това, благодарение на това, техният съпруг, който е самурай, може да отиде да се бие. Това, жените, които спазват това, те са съпруги на самураи, и самите съпруги на самураите също са самураи по този начин. И за да може човек да бъде наречен воин, трябва да може да носи късия меч, не този дългия късия меч. И този къс меч служи за това, ако човек реши, че направи някаква грешка, да може да отнеме живота си. Т.е. всеки, който носи късия меч, трябва да разбира това. И жените, които носят това, са жени самураи. И много рядко се случва и жени да участват във военни действия. Тези жени са носили оръжията на гината. Тези, които са носили на гината, в случай, в който съпругът им е починал, те са воювали на мястото на починали си съпруг. Разбира се, те също загиват на бойното поле. Но има, те са изключително редки, но е имало и такива случаи. Кога решава един самурай да отнеме живота си? Самурай на джигайсуру. Корова дансено, мочино, самурай при мъжете, тези, които са самураи, дайто, нагай катана. Те имат дълъг меч, тъй наречения дайто, или вакидзаши, т.е. късия меч. Всъщност дългия меч се използва не за каквото му падне на човек. То не се използва за някакви лични спорове и уреждане на своя смет. Дългия меч се използва за своя господар, за своята държава и за своята фамилия и за своята къща, за своя род. Също така може да се използва за своя чест. Примерно да речем, ако не си сгрешил, но си обвинен, че си сгрешен, можеш да извадиш меча си. Обаче, късия меч или случаите, в които човек трябва да отнеме живота си, е когато човек е направил някаква грешка спрямо хората около себе си и спрямо обществото. И затова хората са правили сепуку, или това е начин да поема отговорността. Това е нещо изключително крайно, но това е един от нашите обичаи самурайски. И хората, които не могат да направят това, не могат да бъдат самураи. Също така самураите не могат да взимат чужди пари по никакъв начин. Също така те не крадат от хората, не взимат нещо чуждо. Защото те са били изключително властни. И начина на живот и самия живот са могли да го отнемат от хората много лесно. Ето затова Бушидо, или философията на войните, е един от създателите, се казва Сугавара но Мичидзане. Той е изготвил системата на самурайската философия, и ако човек сгреши, най-строгото наказание е сепуку, или отнемане на собствения си живот. И в случая, когато е трябвало да бъде още по-страшно наказанието, той бива изхвърлен от своята система, от своето семейство, от своето общество. Затова самураите имат само един избор, и то да правят нещо вярно. Това е дефиницията за самурай. Има ли такива случаи в съвременна Япония? В средновековна Япония, да. Чел съм много книги. А в съвременна Япония? Самият аз тези форми на бойното изкуство, в тях се съдържа изключително висок морал, и аз, моята задача е да ги предам на хората около себе си.
Едното е иероглиф, един от иероглифите за воин Бу. Защото е чикара дес. Той се съставен от различни елементи, един от които означава сила. Също така, за да се управлява тази сила и да се възпрее, необходима добродетел, необходима е морал. Хора, които могат да имат тези двете едновременно и дойдат при мен, аз на тях преподавам. Не искам да бъда непочтителен, но ме интересува ме каква е психологията и до какво трябва да стигне, за да си способен да си отнемеш живот. Интересува ме съвременния свят. Има ли такива хора в Япония, които са готови да направят това нещо, вместо да поемат срам или някаква грешка, която се направи? Как се стига до това чувство? Трябва да си отрасна в Япония ли? Трябва да си възпитан така ли, за да си способен и да отнемеш живота си за някаква грешка, която си направи? Само да ви кажа откъде идва това, което ви питам. Гледах как се възстановява Япония след Втората световна война. Гледах документален филм. Строежа на кораби в Япония. Един от инженерите, които строеше кораба, дава документален филм за него. И той казва, ето вижте, това съм аз. Той разказва тази случка. Дава документален филм. Той казва, ето вижте, това съм аз. В дясната ръка държа чука, с който като ударя там по едно трупче, кораба ще тръгне и ще влезе в водата. А с лявата ръка държа къс меч, защото ако беше станала някаква грешка, ще да си отнема живота. И го казва съвсем нормално. Как е възможно? Неговото психологическо състояние на човека, за когато говорите, е неговото собствено отговорност и неговата роля в този живот. Той трябва да ги изпълни. Той мисля, че не мисли за абсолютно нищо друго. Например, за семейството си, за децата си. Ако той погледне към тях в този момент, няма да може да умре. Обаче, ако хората по това време, които са били около него, те са били възпитани в този начин на мислене. И този начин на мислене е бил, че всичко трябва да бъде направено за държавата, за системата, за семейството, за децата си. Друга роля човек няма. И този начин на мислене е изградил самата Япония по това време. Затова ли Япония толкова успешна сега? Нихонга има коредаки се еко стейри на ласаната медешелка. Това да бъдеш изключително усърден в работата си, да работиш с всички сили. Освен това, да дадеш всичко от себе си. Това е, има и такава поговорка на Конфуций, стара китайска поговорка. Морала, икономиката си, кокубото е нова. Военните, войската, икономиката и морала, тези три неща. Те са необходими, за да може обществото да процъфтява и хората да бъдат щастливи. И ако поставя човек пред избор, кое от двете, кое трябва от тези три да избере? Най-важните от тези три всъщност са икономиката и морала, а не военната сила. Обаче, ако поставя човек пред избор да избере само едно от три, то човек трябва да избере морала, а не икономиката. Защото когато всички са в трудно положение, тогава и държавата се разпада. И когато тази държава се е разпаднала, това, което е необходимо на държавата да възкръсне, не са нито парите, нито силата, а е морала. Т.е. всички да съберат сили и заедно да градят едно ново бъдеще.
и това ще се резултира в по-добра економика и чрез тази по-добра економика този човек ще може да допринесе и за обществото и за своята държава. И също така това ще бъде признато от околните държави. Мисля, че това е начинът, по който Япония се развива. Извинявам се, дали съм ви разбрал правилно. Морала е на първо място. Морала е най-важен. Важността на морала е същата и в бойните изкуства. Ако те попитат защо се занимаваш с бойни изкуства, това е за да... Нарича се, има специален японски термин бутоко, т.е. добродетелна война и чрез будо, чрез бойни изкуства човек може да я добие. И ако попитате мен, как се отнасям аз към това, аз просто вярвам в това. Ето защо пътя, в който вярвам, може да бъде сметнат за път на някой странен или на някой различен човек, но мен това не ме интересува. Аз вярвам в този път Бушидо. И чрез моето собствено тяло, чрез моя живот, искам да стана по-силен, искам да бъда полезен за хората около себе си. Уважаеми зрители, Секигучи-сан и Ногучи-сан са в България по покана на Бул Кенпо за провеждането на семинар, посветен на бойните изкуства. Секигучи-сан, имахме оговорка да направите демонстрация, но аз мисля, че нещата, които казахме и философията на това, което представлявате вие, японците и хората, които спазвате Бушидо, са много по-важни от това да покажем демонстрация на бойното изкуство, защото преди бойните изкуства са философията и начина на мислене. И това, което казахте, е много по-важно от другото, което всъщност можехме да направим като демонстрация. Тези, които искат да видят вашите демонстрации, ще дойдат на семинар, организиран от Бул Кемп. Искам да ви благодаря, да ви кажа, че изцяло съм съпричастен към вашата философия, че много ми се иска повече от нещата, които вие притежавате като начин на мислене, да ги има и в България, защото така хората осъзнават по-бързо, че са като общност и като един народ по-добре, по-бързо могат да успеят. Вълнувам се, защото рядко се срещам с хора като вас. За мен беше чест. Уважаеми зрители, представя ги Секигучи-сан и Ногучи-сан. Аригато.